Здравейте на всички! 11 юни 2025 година. Този ден е напоминание за щастие. В един момент на искреност. Да си с Бог означава да си в пътя на честността, да бъдеш честен със себе си. Такъв си нужен на мира, не на човеците. Ти си създаден да бъдеш себе си. Ти не си определен да влизаш в чужди рамки, чужди схеми на внимание и чужди очаквания. Ти не си длъжен да обясняваш на другите за своето сърце, ако си избрал своя маршрут. Бог те е създал дълбочина, а не по мнението на другите. Бог знае кой си ти и това е достатъчно. Аз се определям като Божие дете по произход, обитание и предназначение. Аз обичам България, президента и българския лев. Аз призовавам Бог да защити мен, държавата и българския народ в името на Исус. Каня всички осъзнати българи да се присъединят с лайк и амин в моята молитва към Отец, Син и Светия Дух.